сме този всемогъщи Боже, събрали сме в името и достоинството на Твоят и народен и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител. И те молим, погледни на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син и приеми ни такива, каквито сме. Господи, помилвай ни. Смили се за нас, смили се за нашите близки, смили се за уния, които са по болничите легла, смили се за тия, които са болни по домовете, смили се на тия, които минават през изпитания. Повързай ни и на нас на помощ, Господи. Молиме те, бъди милостив към сестрата Минушка, на която утре и предстои операция. Бъди сега с нея, говори. Алелуя. Моля те, дай молитвен дух. Ние вярваме в един жив Бог, който върши чудеса. Алелуя. И знаем, че си мощен и силен да и цариш, да върнеш семейството в църквата и тя да прослави името ти, Господи на силите. Благослови ни, помилвай ни, в нас и с нас остани души святи, ръководи ни, утешавай ни, насърчавай ни, царявай ни, спасявай ни, Господи. Слава да бъде на името ти, молиме ти, Исусе Христе, Сине Божий, за Твоята благодат, да ни подариш благодат за хваление. Алелуя! Благодат за молитва, благодат за говорене и благодат за слушане, защото по благодат сме спасени и Алелуя. Това е дар от Тебе и живота ни, и здравето ни е дар от Тебе, помогни ни да го ценим и да го пазим. Да, Господи. Слава да бъде на името Ти и поклон на името Ти. Амин. Един бял гълъб се разхожда за Теменушка. Амин. Бял гълъб, Светия Дух. Да. Христос на живот. Наверно ли? Вода и вода. Yeah.
Ще се помолим на дрехи, троте венушка. Слава да бъде на името ти, Господи. Сестрата Венушка е в болница, но аз съм свидетел, молили сме се на дрехи на наши брати и сестри, които са били наблизо, които са били надалече. Занесиха тези дрехи, ставиха ги върху телата на болните и ги изцели от най-различни тежки болести и заболявания. Брат Йордан беше болен от рак на белия дроб. Молихме се на една дреха, помазахме я, занесеха я бяха рода и той оздравя. И след това ходеше и се чеше дърва по гората. Сестра Бонка имаше мъртво дете в утробата й. Молихме се на нейна дреха, занесе я брат Йорди в болницата, положиха я върху нея. И операцията беше отложена и това момиченце се роди и сега е голяма жена. Слава да бъде на името ти. Алилуя, Господи. Ти си същия, вчера, днеска и вовеки. Ето тези дрехи принадлежат на страта Менушка. И ние ги издигаме тук, за да бъдат осветени от Твоето присъствие. Алилуя. Слава да бъде на името ти. Ти си тук, Господи. Амин. Ти си в болницата, ти си навсякъде, ти изпълва цялата вселена. И затова те молиме, освети сестрата Менушка, освети тези дрехи. Каквото ти е съгрешило от малко момиченце до този момент. Амин. Пораси я с кръвта на Исус, Отче свят и правен и очисти от всеки грах. Амин. Ако има наследствена обремененост от родители и прародители до десета рода. Унищожи ги и разруши ги, Господи, ако срещу нея са изговорени клетки, заклинания, прокоби от зли човеци. Разруши ги, защото е писано за тебе, Исусе. Ти ще съсипиш и ще разрушиш делата на дявола. И затова те молиме, Господи, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху тялото и да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Моля те, ти ръководи, дай знание, разбиране и на лекарите да назначат най-правилното лечение и тя да бъде изцелена и да се върне в семейството си и в църквата. Амин. Господи, полагам ръце за изцелена на страта Менушка и те моля тези Твои думи да дойдат върху нея, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Амин. Помазвам тези дрехи в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. За да бъдат осветени и когато бъдат поставени върху дрехите на страта Менушка, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Да се възвеличи Господ на силите в името на Отца, Сина и Светия Дух. В името на Отца, Сина и Светия Дух. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Придружавай Душе Святи тези осветени помазани дрехи и изпълни я със силата си. Да, Господи. Опитали сме те, Душе Святи, Твоята сила. Амин. Да дойде върху нея и да я изпълни с присъствието си, присъствието ти. Тя да бъде възстановена и изцелена. Господи Исусе, ти казваш, Отец възкресява мъртви и Сина възкресява, които иска. И ние те молиме ти да възкреси всяка болна клетка. Амин. Всяка мъртва клетка в тялото на сестрата Менушка да бъде изцелена, възкресена и тя да бъде изцелена от Твоите рани. Господи, помилвай я, предаваме я на Твоята благодат. Вярваме и изповядваме, че Ти си пътя, истината и живота. И при Тебе, като я завеждаме сега духом, вярваме, че Ти ще я помилваш. Твоите проводни ръце ще бъдат върху нея, върху главата й. И тя ще получи и ще усети Твоето присъствие, когато ти я изцеряваш, за да свидетелства и да слави името ти, докато е жива на тая земя. Благослови я, помилвай я, спаси я и цари я. В Твоите ръце я оставяме поклон на святото ти име, поклон на името ти, Свята Троице. Амин.
Така. Един малък вертолет лети във въздуха. Второто видение е с Исус Христос като изполин в бяла дреха, с ореол на главата. И третото, което ми се дава, Псалом 22. Да и прочетеш там. Да, и всякакви псалми, но да, този е да. Много хубав. Псалом 22. И подходяваш да да случи. Да може да ни пуснат сега там. Да. И Господ да бъде с вас и наистина да ви пусна там, да може да влезнете. Да, да. Господ да с вас. Амин. Амин. Втора глава, посланието до Ефесяните. И вас, мъртвите, поради вашите престъпления и грехове, в които живяхте някогаш посред живота на този свят, съгласно с княза на въздушната власт, силищ на духа, който сега действа в синовете на неверието, сред които и ние в синца живяхме някогаш според плътските си походи, изпълнявайки желанията на плътта и на помислите и по естество, бяхме, както и другите, чада на гнева. Бог обаче с милост, поради голямата си любов, с която ни обикна, макар да бяхме мъртви, поради грехов престъпленията, оживотвори с Христа, по благодат сте спасени. И възкреси с Него и постави на небесата, в Христа Исуса, за да яви на бъдещите векове преизобилното богатство на своята благодат в доброта към вас чрез Исуса Христа, защото по благодат сте спасени чрез вярата и това не е от вас, Божий дар е. Не е от дела, за да не би някой да се похвали, защото Негово творение сме ние, създадени в Христа Исуса за добри дела, що Бог е предозначил да вършим. И тъй, помнете, че вие някогаш езичници по плът, които бяхте назовавани необрязани, от тъй наричаните обрязани с плътско обрязване, извършвано с ръце, че вие бяхте тогава без Христа, отстранени от израелското общество, чужди към заветите на обещанието, лишени от надежда и безбожници в света. А сега в Христа Исуса, вие, които някогаш бяхте далеч, станахте близки чрез кръвта Христова, защото Той е нашият мир, който направи от двата народа един и разруши преградата, що беше посред. Като с плътта си унищожи враждата с учението закона на заповедите, за да създаде в себе си от двата народа един нов човек, въдворявайки мир. И в едно тяло да примири двата народа с Бога чрез кръста, като на него уби враждата. И като дойде, благовести мир на вас, далечни и близки. Защото чрез Него едните и другите имаме достъп при Отца в единния дух. И тъй, вие не сте вече чужди и пришелци, а са граждани на светиите и свои на Бога, като се утвърдихте върху основата на апостолите и пророците, имайки самия Исус Христос за крайъгълен камък, върху който цялото здание, стройно, глобено, възраства в храм, свет, чрез Господа, върху който и вие се съзиждате в жилище Божие чрез Духа. Амин. Амин. Боже, да седнем. Апостола пише до Ефесяните, като им говори истината, че те са били мъртви в греховете си, отдалечени от Бога поради греховете си, защото са живяли според плътските си походи, изпълнявайки желанията на плътта и на помислите си, но и самия той слага себе си, като казва и ние. И ние всички бехме далече от Бога и апостолите, макар че той като юдей е от Божия народ. Но вие знаеме какво направи Той е Божий народ и точно тези, които беха най-изтъкнатите
най-влиятелните, мислещи себе си за най-праведни, какво направиха? Убиха началника на живота. Точно те го убиха. Самия народ повярва, а те, които трябваше първи да отидат при него, се оплакваха, че този народ е проклет и че вярва на Исус, а не вярва на тях. Но всичко това стана, защото Господ прати своя син, за да разруши преградата, която съществуваше между израелския народ и езичниците, и от двата народа да направи един народ. И ние сме от тези езичници, които сме се кланяли, нашите прадеди, прабългарите на слънцето, което и днес някои се кланят, за съжаление. Между другото, ми се обади вчера брат Мариан, за който сме се молили, и раната, която е била 15 на 20 см, сега е 3 на 4 см. По време на молитвата, която се молихме, аз нищо не усетих, но той казва, че е усещал токови удари по краката му. Той е парализиран от 18 години. От 18 години не е ставал. Поздравява църквата, благодари, че се молиме за него и за неговия дом, но се оказва, че неговата майка Мария е в Белгия и с пневмония, с кислород на кръвта 93, аз нямам представа 93 какво значи, малко е сигурно. И сестра му Тина и двамата синове на Тина, 15 и 20 годишни, които също са с COVID, загубили са обонянието, но съпруга им, който е прекарал COVID и според него и според мен е занесъл тая болест в дома им, се изявява като православен, който вярва в прераждането и в водолея. На New Age, вие знаете, може би брат Патрико да е чувал за някаква лечителка Мечкова. Да, Диана Мечкова. Мечкова, която била също дановиска. И така неговия зет е православен дановис. И ние сме свидетели, Димчо се притеснява, че тогава, защо Мартин е постъпил така. Той казва, ако тогава бех ви дал да изгорите тая книга на Дъно, сигурно сестра ми и зет ми щеха да се разведат. Той толкова държи на Дъно. Но сега са пред развод. Сега са пред развод и ще се молиме за тях, Господ да ги вразуми. И нашите, нали, деди са вярвали в слънцето, други са вярвали в прераждане, други са вярвали в какви ли не лъжливи учения, ереси и така нататък. Но Господ дойде, за да ни привлече към себе си и ние благодариме на тия човеци, които са дошли в България. Благодариме на тия светии, които написаха азбуката и по-точно и кирилицата, защото ние на тази азбука, която Кирил и Методий са написали, ни глаголицата ние не може да я четеме и не я знаем. Но благодариме на неговите ученици, които подготвиха в България 3500 свещеници, които са били освен свещеници и учители. Много, дори по време на турското робство, учителите са били свещеници и учители. Моя пра-пра-дядо четвърто поколение е бил и свещеник и учител в Долно Камарци. Е имало Килийно училище, което е петото в България, когато тия хора са донесли Евангелието на българския народ и ние трябва да помним, памета им и да не забравяме, да не ги забравяме, както някои учители ни учат, че те не са светии, нали, а какви са Божи свети и служители, които ни донесоха благовестието, за да разбереме, че има вечен живот, че има спасение на нашите
безсмъртни души, независимо от греховете ни, какви грехове сме вършили. Затова Господ дойде, за да ни очисти с кръвта си. И затова спасение има само под кръвта на Исус, само чрез Голготския кръст. Само чрез жертвата на Господ Исус Христос. Той дойде да разруши преградата, нали имало едно такова братство в България преди 9 септември, добрия самарянин, които са проповядвали, нали, че и са си вярвали хората, понеже е писано Бог ще отхвърли Израел и ще си избере друг народ. И те са вярвали, че този избран народ е българския народ, нали, че Бог избрал българския народ. Но този избран народ е църквата. Църквата, църквата, в която има и юдеи, и израелтяни, и самаряни, и българи, и гърци, и руснаци, и американци, и германци. И затова от всички нас направи един народ. Християни. Благодаря на Бога, че допусна, нали, аз да се поразхода малко насам натам по света и навсекъде, където намирах християни, разбирах, че ние сме роднини. Сърбия, Македония, Швеция, Франция. И виждаме, че Господ е навсекъде същия. Египет, там между... Аз бех малко настроен против арабите, понеже войната, нали, с Израел беше тогава. И като отидах там, обаче Господ ми показва, че не съм прав. Защото се оказа, че в Египет има 8 милиона християни. Те са, повечето са копти там, близка до православната църква. Има някаква разлика, но е почти като православната църква. И това са наши брати и сестри. И те се радваха, когато разбраха, че аз съм християнин. И така ние ставаме един народ в целия свят. Сме едно тяло Христово. И затова е много важно да помним това, че без Христовата кръв ние сме нищо. И затова ние проповядваме и твърдиме, че на Господната трапеза ние взимаме кръвта на Исус. Ние взимаме кръвта на Исус. Не е символ. Защото символа не може да ни спаси. Символа не може да ни помогне. Ние ядем от Неговото тяло и пием от Неговата кръв. И точно тая кръв направи това събиране на двата народа. Израелския народ и тези, които Бог ги е предознал и ни е привлекал към себе си. Тия, които някога са ни хулили, са ни наричали необразени, сега обаче сме угодни на Бога чрез вярата ни в Господ Исус Христос. Тогава сме били отстранени от Бога, чужди към заветите му, лишени от надежда и безбожници в този свят. А сега Христос, в Христа Исуса, ние, които някога бяхме далечни, станахме близки чрез кръвта Христова. Защото Той, Исус, е нашия мир, който направи от двата народа един. И разруши оградата между израелския народ и между християните, и затова ние сме едно в Христа Исуса. За съжаление, сега все още много израелтяни, има много църкви в Израел. Дали има един равин Даниел, аз си го спомням, това беше много давна. Аз съм бил тогава на 25-6 години. Той сядаше в градинката, една малка брадичка беше, градинката там до халите. И ние седахме около него и си говорихме за вярата в Бога. И той посети 50-та църква. И аз посещавах на Бачо Киров. И чу, и виде някои неща. Господ направи чудо.
две сестри. Едната сестра пее някаква песен на език и се оказва, че този език го знаят само равините. Той е мъртъв, а равините го изучават. Някакъв старохалдейски език. Той отива при нея, сестра Цонка пита я, откъде знаеш този език? Нищо не знам. Следващото събрание, сестра Кина тълкува този език и говори това, което той знае. И се заинтересува, имахме един брат Трайчо, много симпатичен, когато аз слизах по стълбите, нали, и мен ме посочиха там някои такива много ревностни 50-ти християни, вика той, който слиза по стълбите, е болшевишки агент, комунистическо куче. И си спомня брата, да се покаяте, да се покаяте, брат Петре, не се притеснявай. Но ето какви хора е имало и тогава, имало е и сега, винаги има такива хора, които подозират, той е оне, това е болшевишки агент, той е англо-американски шпиони, нали, и това беше войната против истинските християни, те са англо-американски шпиони. И знаете пак, че има и такива като Евгений Босилков, които пък го обвиниха, че е белгийски никакъв беше шпионин, само и само да го отстранат. Но в крайна сметка тези хора, които са дали живота си за Господа Исуса Христа, те са блажени и така ги и него го наричат блажения Евгений Босилков, защото е дал живота си за вярата в Господа Исуса Христа и така и той като българин спокойно може да го нали, почитаме, уважаваме, както уважаваме и почитаме и Свети Ивановски и други българи, които са дали живота си за Господа Исуса Христа. И така ние, грешниците, сега имаме тая надежда и вярваме, че, както и бяхме тия песни, че в крайна сметка ще минеме през реката на смъртта и ще се озовеме в царството на Отца. И самите ние представляваме Божия храм, а и нашите тела са храмове на Святия Дух, но Бог гради един друг специален храм от живи камъни. И ние сме тия живи камъни и в тия живи камъни може да има от най-различни нации и деноминации, но трябва да помним, че има само един крайъгълен камък, и той се казва Исус Христос. Амин. Имайки за основа Исуса Христа за крайъгълен камък, върху който цялото здание е строено и свободно възраства в храм свет, чрез Господа, в който храм се съзиждате и ние и вие се съзиждаме в това жилище Божие чрез Божия Дух, когато ме отрових аз някакво неизвестно отрова, беше ми открито там, че в тая отрова има метали и не метали, защото аз бех прият в болницата за отравяния с тежки метали и лаборантките намираха най-различни метали, нали, какво си правил с кръвоносна система, калай, мед, олово, неметали и така нататък. И тогава Господ ми показа един сън, че се строи едно огромно здание, един небостъргач. Много голем небостъргач, който стига небето. И там на една стена имаше
отделани камъни, хубаво изделани, както са на партийния дом, нали сега Народно събрание вече не е партийен дом, или на президентството, отделени камъни, и ми показа един камък, който беше побелял от някакъв удар. И чух гласа му казва, удариха те, но не те поместиха. Той камък си ти. Ти вече си вграден в този небостъргач. Така и ние всички да бъдем вградени в този небостъргач. Как? Като вярваме. Нищо друго не иска го. Като вярваме, че това, което той казва, е истина. Като му вярваме и като живееме вече, тук обръщам внимание, нали, не можем да се спасиме с дела, изисквани от закона, но сме създадени да вършим добри дела. Ето тук и за това, къде са добрите дела? Добрите дела показват, че ние сме новородени. Нали, там горе някой каза, по какво ще познаеме, че ние сме новородени. Ами ако вършиме старите дела и вършиме старите безобразия и се кланаме на Слънцето и Луната, не сме новородени. Ние трябва да вършиме новите дела, тия дела, които Исус иска от нас. Сега, по това за себе си казвам, нали, като разбраха много брата и сестри, че аз съм болен, нали, от бронхопневмония. През ден идваха хора, едни ми носят портокали, други лимони, трети не знам какво. Колко пъти сестра Розалия ми праща мед, някакви други лекарства, а Д какво беше? Витамин D3. Витамин D3, на нея са го изпратили от Америка, тя го праща на мене. Вие разбирате ли, че сме роднини? Ние сме сродници, християните всички сме роднини. И това, че се наричаме брата и сестри, е истина. Ние в Христа Исуса сме брата и сестри. Нашия квартал там, нали, като научиха за мене, че аз съм повярвал, о, и ти ли станаха от ония, вика евангелистите, те вика, не знаеш ли бе, те се женат за сестрите си, вика бе. А викам, не са жена за сестрите, бе, глупости говорите бе. Те са им сестри по дух. А, не, не, те са женат, вика, за сестрите. Еми, така е, ще ни клеветат, ще ни наричат какви ли не. Но, това, че един човек върши добри дела, това показва, че те са следствие от неговото спасение, от неговото новорождение. Така и ние сме създадени, Господ ни е създал за това, за това ни е привлекал. И това е една тайна, която ние сега не можем да проумеем, но преди да се сътвори света, Бог, Творецът на Вселената е знаел, че ще има такъв човек Панчо. Нали? И ще има такава сестра Йонка и такъв Петър Велев, който много знае да приказва. Нали? И някои други, които пак ще го укоряват. Той ли е най-големия умник, той ли е най-голем, той ли знае всичко. Ще има и такъв един брат Тодор Патриков. И Бог знае всичко това, което има да стане. За него абсолютно всичко е ясно. За него нема неща, които той да се замисля, какво да правя сега, нали? Какво да правя сега? Той знае, че Теменушка ще се разболее, ще има син и Панчо ще се ожени за нея. Всичко това той го знае. Той знае и от нас се иска да дойдеме при него и да го помолиме за тия хора. Ето виждате сега за как този брат Мариан се възстановява, тази огромна рана, 15 на 20 см била рамата му, сега е на 3 на 4. И аз вярвам, че той ще стане и ще дойде тук да свидетелства. Това, което аз се настроих срещу доктора, който е казал на сина му, синът ти никога няма да стане, тая рана никога няма да се затвори. Какъв е това доктор? А доктора е казал истината. Според медицината това е истината. Медицината не може да помогне. Но Господ може.
И така ние се съграждаме в това здание, но апостол Павел казва да внимава всеки един от нас как гради, защото тие, които градат с злато, сребро, бисери, скъпоценни камъни, гранитни камъни, техната работа ще бъде оценена и изпитана. Оние, които градат с слама, сено и слама, ще изгори техната работа, но те ще се спасят, въпреки че труда им ще изгори. Но те ще се спасят. Гледах огромни църкви в Америка, нали, там проповядват по българска християнска телевизия. И си казвам, Господи, ето това е съживлението, сигурно последно време, много хора, много хора. Но като се помолих, не искам да кажа, че такива са в Америка, но ми направи впечатление, че едни жени разголени, мъжете са шапки, тъмна, но не е моя работа, нали, аз да ги съда там. Те може да не са вярващи, те са отишли на евангелизация и там Господ такива ще ги намери. Такива ще ги намери. Но си мислех, нали, че ето в Америка църквата расте, много народ. И вечерта виждаме едно видение. Даде ми Господ едно много интересно видение. Една огромна нива, пожълтяла, готова за жътва. И аз викам, леле, колко хубава нива, колко грамадна нива, нали, ще бъде пожената и така. И виждам в видението как един трактора не го виждам, но предполагам, че е трактор, но виждам само плуговете как обръщат заедно с житото и заедно с изорават нивата. И когато се вгледах така, то ми се дава, нали, като на филм. Дойде житото до мене, оказа се, че то няма класове. Разбирате ли какво означава видението? Празни класове. Много народ, но безплоден. Нема плод. Една сестра, я спомням си на Бачо Киров на времето, сънувала, че отива в небето, застава там пред съдята, една голема книга се отваря и казва, съдята поглежда книгата и казва, само шума. И тя го казва в църквата. Само шума, братя и сестри, имаме ли плодове? Ели само шума, само приказваме и никакви плодове. Какво да правим? Направим впечатление. Този ден бехме по пазара там с брат Димчо. Купуваме на един преди на портокали. Купиме и той веднага ни пита. Ти вярваш ли, Боже? Как да не вярвам? А, добре, що вярваш? Значи вярваш? Вярваш, да. Отиваме на друго. Ти вярваш ли, Боже? Но вярваме, разбира се, че вярвам. Ето как ние може да кажем две думи за Исус. Амин. И ако някой не вярва, помисли се, бе, човече, замисли се дали има Бог. Сега не виждаш ли какво става с тази COVID, че Господ разорава нивата. Ето това оре сега и това, дето нема плод, айде и заминава. А трябва да даваме плод. А той плод да бъде плода на Святия Дух, да носиме на хората, да носиме мир, да носиме радост, да носиме маската, защото сънувах сън, че съм си сложил маска, ама така, не съм сложил маска, но не знам, отивам като на църква в един много голям салон и влизам там, и този, който е на вратата, казва, иди първо се огледай на огледалото. И аз като иди да се огледах на огледалото, виждам, че съм си сложил една маска за заваряване. Нали? Обаче маската ми е до тука.
Е така, т.е. така, с левата, но и заварявам, но маската ми е до тук. И вика, ще те ползва ли тая маска? За заваряването. Тя за кое ползва? Ами за очите. А тая маска, като е тук, ползва ли? Значи не ни ползва. Това искаше да ми каже на мене Господ. Нали? Разбира се, на никого ние не натрапваме нито да носи, нито да не носи, защото е опасно това поведение. Обади се този Митко по телефона, неговата приятелка, той е бил против маските, не е носил маски и сега има чувство за вина, че той е виновен, че неговата приятелка от него се е заразила и починал. И вика, сега имам това чувство за вина, плаче по телефона. Вика, Митко, не може човек да отиде на този свят без допущението на Господ. Едно връбче не пада без негото. Ама защо? Чрез мене. Ама не чрез тебе, не бъде толкова сигурен, чрез... На улицата може да... Откъде? Чрез тебе. Откъде? Чрез тебе. И така... Ние сме задължени да спазваме правилата и да правиме добри дела и да носиме плод. Да носиме плод, така че много хора го укоряват. Димчо, но мен ми направи впечатление вярват, който заговори вярващи Бог. Ами какъв Бог? Има Бог, ще ти съди Господ, покай се. Вярващи Бог, вярващи Бог. Да кажем на нашите родини, на нашите приятели, на нашите... Ето сега идва Възкресение Христово. Какъв плод да направим? Купете една Библия. Занесете на някой ваша родина, братовчет. Вярваш, не вярваш. Подарявам ти една Библия. Нали знаете там един баща, кой е написал на курицата на Библията. Тая книга ще те държи далече от света, а света ще се държи далеч от тая книга. И когато, нали, това някакво съм не слушал, това пример, и когато се разочароваш и търсиш щастието навсякъде и разбереш, че всички пътища към щастието водат до едно и също място и то се казва разочарование, тогава, като закъсаш и няма изход, отвори тая книга. И той е хвърлил и казал, баща ми, пише тук глупости, и се е юрнал да живее, но закъсал като този блудния сън, син, и изпродал всичко, но му останал Библия. Казал, айде, баща ми каза да я отворя, сега съм закъсал, отваря Библията и вътре намира $1000. Нали, това съм го слушал като пример. И от тия $1000 вече става нов човек, почва да чете Библията, почва да се труди, почва да работи и се променя. Тая книга му го връща при Бога и го отдалечава от света. И от светските удоволствия, похоти, щастия, всичко е света на светите. Да ходим, да пътуваме, да виждаме, ето аз съм ходил, пътувал съм в Египет, в Чили, в Франция, в Швеция. Такива здания, улици, коли, човеци и какво? И какво не се насища човешкото? И какво, като ги видиш, има ги в България. Къде и да отидеш, който и град да отидеш, може да видиш и улици, и къщи, и така, но важното е да опазиме вярата и с това той е сън и за мен се отнася и за всички нас, да не би Господ да каже само шума. Като погледне там в... Дали, аз съм и казал 3 март 1993 година. Минавам по край Народното събрание. И там крещат и викат, народа крещи.
И затова ви викам, не дейте да ходите по тия събрания, не дейте да крещите, защото не е угодно на Бога. И аз се спрях. И народът крещи. Женю, жена, печенге, агент, така и бе. Току-що беше излезал на Зелената поляна и казал, че СДС е виновно за всичките порази в България, което не е верно, което е лъжа. И аз постоях малко, обаче този дух те хваща и аз заедно с другите. Освен това, те викат, кой не скача е червен или нещо имаше. Да, да. И повлиях се от тях и почнах да скачам. Почнах да скачам и аз, Женю, Желев и Ченге. И по едно време почнаха да кълнат. Проклет да е Женю. И аз тогава викам, о, тук мене, аз съм християнин, проклятия не мога да изговарям към никого. И се прибрах. И сънувам. Исус е дошъл и се намира там, където е паметника на Иван Вазов. На Раковска и Московска. Московска. И целият площад там всичко е пълно с народ. И аз съм се наредил на първия ред от там и той отваря една е толкова грамадни нали, корици, една грамадна книга. И аз съм застанал напред и чакам да ме похвали нещо и да каже браво бе Петре, браво и проповядаш там браво на теб. И той чете. На 3 март 1993 година Петър Велев е казал: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И си събуди. Вие разбирате ли, че всичко се записва? Всичко, каквото вършим, се записва. Нямаме право. Желю Желев, който ще да е президент, премиер, не може да го хулим, защото Господ го е допуснал, Господ го е наредил. Нямаме това право. И поне сега идват избори, сега видях една такава карикатура в Трета възраст, мисля беше. Един е казал така, така ръцете си, ама ръцете са му много дълги. Ага. По 2 метра, едната и други. И други, кой е то бе? Но той вика е кандидат за народен представител и иска да гласуваме за него. Е, какво казва? Е, ми обещава. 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 С тия обещания Господ да ни е на помощ и да даваме плод. Милост Господи. Милост. Тогава до сега сме давали лоши плодове, сега трябва да даваме добри плодове. Как? Като се оставиме Исус да ни присади на корена Христов. Амин. Там да ни присади. Отец ми е земеделица, аз съм истинската лоза. Вие сте пръчките. Всяка пръчка, която не дава плод, отсичат я и хвърлят я в огън. Една пролет, след промените, нали, така много младежи се събираха, пееха, скачаха, радваха се, ходеха на ту на Пловдив, ту на други градове, нали, събираха се, аз съм ходил някъде на Пловдив, два пъти мисля, в Асеновград. Обаче сънувах сън, че от една лозница са урезани много клони и са ги хвърли в, на един път, такъв селски, и там минават каруците през. И аз в съня питам, защо така са урезани тия? Ами това са младежите, вика, които не дават никакъв плод. Само хихи-хахо и никакъв плод. Не може само с хихи-хахо. И ми се каза тогава, отричай, отсичай смехориите между младежите, защото между тях се вмъкват чрез смехориите врага. И забелязах аз. Нали, не ги съда, но идваше едно момиче, идваше данчето
И така като влезе между младежите, и темата от Христос и от църквата се измества в световен мащаб и почваме да грешим. И като им казах това, те обаче решиха, че това не е от Бога. Че е Петър Вела си ги измисля тия работа. Прекратявайте смекориите, защото чрез тях между вас се промахва лукавия. Това съм чул, това говоря в Божия дом. Не вярвам, че дявола ми е казал прекратявай смекориите. Нали? Не вярвам. Наистина, радвайте се, казва писанието. Радвайте се, казва апостол Павел. Радвайте се. Но може да се радваме без смекориите и без присмекулства, защото присмекулството вече, нали, знаете какво представлява. И така тази глава е много малка, ако имате въпроси, нещо, нали, ако съм пропуснал, ако имате да кажете нещо, ако някой видял сън, откровение, видение, имате думата да може всички да участваме, защото в един Бог на един говори в сън, друг на видение, друг има, да каже, някакво откровение, да предложи псалом, който да прочетеме. Мога да предложи 18-ти псалом. Панчо каза тук 21 или 22? Не, 22 е за Семенушка. Господи, пастир мой, от нищо не ще се нуждая. Но 22 е по протестантска, по православната Библия. По православния, синодалния превод. По синодалния. Той ме настанява на злачни пазбища и ме води на тихи води, подкрепя душата ми, насочва ме по пътя на правдата заради своето име. Да тръгна и по долината на мрачната сянка, няма да се оплаша от злото, защото ти си с мене, твоя жезъл и твоята палица ме успокояват. Ти приготви пред мене трапеза, пред очите на враговете ми, помаза главата ми и цела и чашата ми е препълнена. Тъй благоста и милостта ти да ме придружават през всичките дни на живота ми и аз ще пребъдвам дома, Господен, много дни. Панчо каза 18 ли? Да, да. Много е хубаво. Да прочетем и 18-ти псалом. Небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете му възвестяват твърда. Ден на ден реч предава и нощ на нощ знание открива. Няма език и няма наречие, дето не би се чувал техния глас. Техният звук се носи по цялата земя и техните думи до краищата на Вселената. В тях той е поставил жилище за слънцето. И той излиза като жених и из брачния си черток, радва се като изполин да измине пътя си. От края на небесата е изходът му и шествието му до другия им край. И от неговата топлина нищо се не укрива. Законът на Господа е съвършен, укрепва душата. Откровението Господне е вярно. Простите прави мъдри. Господните повеления са праведни, веселят сърцето. Господнята заповед е светла, просветява очите. Страхът Господен е чист, пребъдва навеки. Съдбите Господни са истина, всички са праведни. Те са по-желани от злато и дори от множество чисто злато, по-сладки от мед,
и капки от вощен мед. И Твоят раб бива опазван от тях. В тяхното спазване е великата награда. Кой ще съгледа своите грешки? От моите тайни грехове ме очисти и от умишлените удържи брата си, раба си, удържи раба си, за да ме не обладаят. Тогава аз ще бъде непорочен и чист от голямо развращение. Думите на устата ми и помислите на сърцето ми да бъдат благоугодни пред Тебе, Господи, крепост моя и избавителю мой. Ето така може да се избавиме и от атаките на лукавия, от страстите, от похотите, защото мнозина се чудят какво да правят, как да се спасяват. Ето как. Упази ме, Господи, очисти ме, защити ме и тогава нещата се оправят. Ако някой от вас има пак да каже нещо, видение, сън, откровение, но най-вече да се пазим от греха. На първо място, защото да преземели се в греховете, ангелите се отдърпат от нас и тогава врага да и удря. Добре, има нещо за някои цветия, нещо? Има. Тук просто исках тая глава и една част от текста много силна връзка има с това послание на светия апостол Петър II, където говори и казва, защото вкусихте, че Господ е благ, като пристъпвате към Него живия камък от човеците, отхвърлен от Бога избран, драгоценен, и вие сами като живи камъни се съграждате в себе си духовен дом, свято свещенство, за да принесете духовни жертви, благоприятни Богу, чрез Господа Исуса Христа. Един дух е в апостол, да. Петър е в апостол. И това е една картина на съграждане на църквата по чуден начин. Не знам, на мен много ми влияе това, много силно ми действа, как хем поетично, хем толкова и образно, и някак си показва една връзка между обикновения градеж и духовния градеж. Това е чрез такива, чрез духовни камъни, нали, преди нас са дошли други, са оставени върху основата, след това ние се градиме, от нас ще се градат други, които повярват, така се изгражда това храм, в който, ами добре, ще се молим сега за Алис, за Пол, които са в тежко състояние. За Теменушка Ангелова, тая дето си я споменах в събота. Теменушка Ангелова, да се молиме за... Съм ги написал там, много хора са от COVID. Да. Некои обаче са по-добре. На Елия брат е по-добре, вече беше на командно дишане, тя си е вкъщи. Майка е по-добре. Дали, подобряват се. Дай Боже, всички да отървеят, да, и видиме между вас. И наистина, доколкото разбрах, нали, Алис малко се отчаява, нали? Ама Господ да я насъчи ярка листа. Ами, да се помолите за мен, има подуване на очите. Бог знае какво се получава това нещо. Ама това от... Това за тебе става въпрос, нали? Да. Лицето ти се подобриш. Очите, да. А, само очите. Очите, да. Еми ще се молиме, може да има и нещо, може да има и нещо и демонично. Да ти кажа право, не знам, но
обикновено нечестивите духове атакуват очите. Атакуват очите и трябва да внимавам. Ами добре. Ще се молиме сега за тия душички. Там има още книги, които не са, защото ще се раз... И настоява. Ще си тръгнете. Сега, който иска от вас, нали, ето говорихме как да пренасяме плод. От тия книги има, вземете, занесете и дайте на некои брат, на некои да се разсърчат. Има, вземете спокойно, нали, сестра Петка от Добрич даде 1000 лева, на друга сестра 800 лева, събраха се тия пари. И тия пари се напечати тая книга по техно искане, нали тя искаше. И така, ето тя ще даде плод. Сега тия книги ще се пръснат и хората ще търсят, се насърчават. А ние пък може да сме тия, дето ще ги занесеме. Нали тия книги. Тя искаше духовна пълнота. Хубаво. Преработихме я малко. Панталей е такъв. Стана редактор. Норчето е такава, как се казва, коректор. Много точно намираше грешките. И така напечатихме, за да може да се насърчават хората, да не се завличат от разни ереси, да се държат за Божието Слово. И разбира се, най-важно е да се чете Божието Слово и да насочваме хората натам. Сега ще се молиме за тия хора, Господ да се смили над тях. Ще се молиме и за нас, и за вас, които сме тук, иска да кажа. За самата сестра Петка. За самата сестра Петка да се молим, защото тя е в интензивно COVID. По-добре. По-добре ли се? По-добре, слава Богу. Сега има и нещо друго, аз ще трябва да спра телефонните разговори, защото много, тук 2-3 дена бях много зле. От телефона е всичко това. Аз имам 3 или 4 предупреждения, нали, да спра телефона. И сега, ако някой ме търси, ще трябва да ме търси чрез интернет с брат Христов, брат с сестра Йоана, с брат Йоди. Защо не си пуснеш гласова почта, те да ти пускат съобщения, пъти после може да слушаш. Да, въпрос на това. На скайпа. На скайпа. А защото направо усещам, че ме убива. Значи, аз разбирам, тия хора искате и да се молиме по телефон. От Америка се вържа. Обаче вечерно време вече не мога да ходя. Това с часове, тук телефона на главата и тук ми е като... Е, тук ми е като изгорено. Ми то се пече. И хората предупреждават, ние не го вярваме. Шведски учени, японски учени, не говорете повече по телефона от 2-3 минути. Но не е така. Нали не можем. Не можем да говорим от 2-3 минути. И съм принуден, просто съм принуден да спра. Ако се използва слушалка така и телефона е далече, може. Може, ама аз съм получил няколко откровения. Първото е, Господ взема телефона и е така го пърди на Бога. Второто е, че го загубих един път на село. Втори път и намерихме го точно, когато Димчо го намери и то и батерията изключи. Нали? Таман, накрая. Трети път го търсих няколко дни. Котарака го е заробил под читеник от долу, го е забутал. И намерих го пак.
И това ми се ми подсказва, че спри с този телефон. Един път, нали го беше изпуснал от петия етаж долу? А един път пък с някакво... да изтърса някаква покривка и той пана долу и стана на парчета. Сглоби го, той пак работи. Ама пак го беше сглобил. Да. И беше и работи. Шалки да си слагаш. Не мога да ги слагам. Не, как да ги слагам с шалки? Телефона, като се говори, трябва да е на най-малко 3 метра. Не, микрофон, той приема да си пуска на микрофон, да си слага. Той може и на микрофон. Не мога, защото ви казвам, че увличам се с тия говори. Говорим си и с чужбина, с часове, обаждат ми се, говорят ми. Те пък има някои братя, които са в чужбина и те нямат... Нема с кой да си проговорят и като ми се обадат и с часове, нали, обясняват ми, говорят ми и аз слушам и... А на скайпа е друго, седиш пред скайпа и мога да си говори и цяло нощ. Добре, да се изправим и да се молим. Ева да мога бе. Сестра Николинка е тук, добре. Николинка, да. А Иван какво прави? Здрав ли е? Добре. Добре дошли. Отново заставаме пред Теб, Господи Исусе Христе, Изкупителю наш. Ти ни изкупи от този свят, изкупи ни от това отстраняване от Божия народ и ни присади към себе си. За да бъдем осиновени от Твоя Небесен Отец, да, и да бъдем Твои братя и сестри, а и помежду си братя и сестри. Да, Господи. Ние Те молим да покажеш милост към нас и към всички други наши братя и сестри. Да, Господи. По плът и по дух, които са в отеснение, които са болни. Смили се над нас и помилвай ни, Господи. Ние сме грешни човеци и всеки ден съгрешаваме, гневиме се, вършиме никакви неща и после съжаляваме, че сме ги изговорили, казали или помислили. Да, Господи. И затова Те молим да ни простиш каквото сме съгрешили, думи, мисли и помисъл. Алилуя. Идваме при Тебе, Отче Святи и Праведни, в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, който и нашия Господ и Спасител, и вярваме, че Ти ще ни приемеш, защото Твоя Син ни е казал, ако двама си съгласат да поискат нещо от Отца, ще им бъде дадено. Амин. Ние сме повече от двама и Те молим, Отче Святи и Праведни, да се смириш над нас, да погледнеш милостиво на стара Мария, майката Мариан, на Мариан, която е в Белгия и е от COVID. 19 болна, също и сестра му, също и децата на сестра му, 15 и 20 годишни синове. Моля Те, Господи. Мили се и над нейния съпруг, Господи, който се представя като православен дановис и обърква цялото семейство. Откри му се на съм нощно видение да се свести, да се опомни, защото са пред развод заради това. И Те молиме, Господи, и за Мартин да го помилваш, благодариме Ти, че тази рана се свива, да се свие до край. Амин. И той да се изправи. Ето той изповядва, че като токове, като че ли го посещаваш със силата си, Душе Святи, и сега го посети. В този момент се докосни до него. И цели го и помилвай го. Амин. Молиме Те за 12 годишният Никола, който с детска церебрална пареза. Господи, вдигни това момче на краката му. Милост, Господи. Има откровение, че това дете е болно поради магиоснически дела. Ние Те молиме техните клетви, заклинания, магиосничество и гносоти да бъдат сринати и унищожени. Амин. И клетвите им да бъдат нищожни, понеже за Тебе е писало, Исусе, че Ти ще съсипеш делата им.
Благослови и майка му, Мадлена, баща му Никола и сестра му Красимира. Десислава се казва сестра му. Десислава ли? Да, да. Хубаво е да го промениш. Трябва да я поправя. Молим те за брат Кънчо и майка му и брат му да ги опазиш. Молим те за Цонка, Боремира и синовете й. Молим те за Динко и Ката и целите им семейства и роднини в Стара Загора. Всички са болни от COVID. Молим те за Калинка след прекарването на болестта да я опазиш. Благослови Славяна, дъщеря и Славка, майка й. Милост за брат Мирослав. И цари го, Господи, укрепи вярата му, предай му вяра, Амин. Да бъде твърд Амин. И да устоява на съблазните изкушенията и хитростите на лукавия, да се държи здраво за Евангелието и обещанията Господни. Милост за Северина, за пълно и царение. И цари ръката на Георги, който се е срязал, благослови сина им Калоян. Милост за сестра Розалия и Кристина, които са между нас тук, посети ги, благослови ги. Господи, помилвай ги, молим те да има мир в този дом, да има мир в душата на Кристина, Господи, помилвай я. Милост и за тази сестра Милена, която е с паника така, да настане мир в нейната душичка. Молиме те, за да си слава от Червен бряг, Господи, благодариме ти, че тя е по-добре, но те молим за пълно и царение. Милост за брат Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Неделин и семейството му. Благодариме, че се откри причината за това състояние на Неделин. Давали са му някакво лекарство за разреждане на кръвта. И той е вземал два пъти от това лекарство и затова е изпаднал в това състояние. А ние мислехме, че това е духовно състояние, че това е демон, бяс. Сега той е добре, благодариме ти. Благодариме ти и на лекарите, които са открили причината за това негово състояние. Да, Господи. Молиме те за Йордан и цели краката и говора му. Амин. Милост за Николай, Давид, Яков, Мартин, Светелина и сестра й. Йонка, Светелина, Ели, Бойка. За задумяване и създаване на християнски семейства. Милост за Теодора и Мариана, незрящите болни. И цели ги, Господи. Милост за Петрана от Асеновград. С изкривен гръбнак. Разкъсай пердето в очите им. Да, Господи. Милост за Димитър, 66 годишен, болен от рак на белия дроб. И цари го и помилвай го. Милост за Петър и Нели. Господи, разреши проблемите им. Милост за Димитър, разреши имотните му проблеми. Милост за Мадлена, има рак на кръвта. Господи, страшно и чудно си ни сътворил. Смили се за тази сестра и цари кръвта й. Милост за Жулиета и Христо от депресия. Освободи ги от депресията. Милост за брат Георги, Господи, благодариме ти, че се възстановява от инсулта. Да, Господи. Лявата му ръка и левия крак бяха парализирани, сега е по-добре и го очакваме в утрешния ден да бъде изписан. Амин. Молиме те за Велислава, оперирана. Молиме те за Роси Ганева и цели щитовидната жлеза и освободи от страха, който я измъчва, той е дух на страх да напусне тялото й. Молиме те за сестра Ели и Антония. Също щитовидни жлези, молиме те за Полина и Димитър, Господи, благослови ги. Молиме те за сестра Етел в САЩ. Да, Господи. За детенце, Господи. Благослови отровата и да си роди детенце и да си имат деца.
Молиме Те за брат Васил, за Антуанет, за Цецка и за целия дом, за Иво. Опази ги от COVID. Мило за Милчо, Господи, болен е от COVID и от... нападнал го е ужасен страх, паника така. Сега Те молиме за братовчетката на сестра Розалия, Алис и нейният съпруг Пол. И цери ги, Господи, възстанови ги да не се отчаиват. Ти си възкресението и живота, подари им нов живот. Стопи тромба в крака на Пол. Благослови Красимира и Христо също от коронавирус. Молиме Те за Галя Шевченко, за майки и дъщеричката и за Никола. Всички са от коронавирус. Молиме Те за Илия и Оланта от коронавирус, родителите на брат Веско. Мило за сестра Петка от Добрич, Господи, благодариме Ти. Ето, тя се е свързала с брат Тодор, сега е по-добре, но Те молим за пълно и царение. Молиме Те и за нейния зет, сина на сестра и също е на командно дишане и цари го, Господи. Мило за сестра Мария, сбой на бронхопневмония. Мило, Господи. Молиме Те за Яков, нейния син. Мило за Момчил, братът на сестра Елия. Благодарим и той също беше на командно дишане, сега е много по-добре и изписане у дома си. Благодарим и Ти за него, благодарим и Ти за Людмила, майката на сестра Елия, и тя е по-добре. Молиме Те за Добринка, 65 годишна от Сливен, от коронавирус. Молиме Те за Стойна, лелята на брат Петър, и тя изписана и е по-добре. Благодариме Ти, Господи. Молиме Те за Кристиан. Молиме Те за Мартин, 3-годишно детенце, което не иска да яде. Моля Те да бъде лекарите, да им дадеш мъдро знание, разбиране, да открият каква е причината. Молиме Те за сестра Вяра, която е в кома, и цари я и помилва я, Господи. Смири се за Светослав, освободи го от демоничното натоварване и от наркотиците. Молиме Те за Антуанет, за работа, изправане с заемите, много и цари, защото и той е с, колкото разбрах, с температура. Мило за сестра Красимира от Левски, Господи, тя е самотна, укрепи здравето и силите й, да може да самообслужва. Мило за брат Александър, нормализира и за харта и кръвното налягане. Молиме Те за сестра Цветанка и цари дясното й ухо, и цари ставите и костите и гръбнака й. Молиме Те за сестра Христина, която е получила инсулт, Господи, и цария, и цари главата й, Господи, помилва я и цари генеталите й, в които има рако образование. Мило за Стойна от Варна, с оперирана е на оперирана хипофизата. Мило за Бойка, Цветозар и Валентина, подари им спокоен сън. Мило за сестра Мария, освободи от демонични нападения. Да, Господи. Молиме Те за Васил, Мария и Янка от Правед. Изцери ги, освободи ги, Господи, от атаките на лукавия. Да, Господи. Молиме Те за Вълко, Снежана и Йоанита в Англия. Изцери ги, помилвай ги, вдигни ги от теглото. Молиме Те и за сестра Нора, за пълно възстановяване на желязото и хемоглобина и премахни болките, които има в стъпалата. Също и сестра Маргарита има същия проблем, болки в стъпалата. Молиме Те за брат Минко от Троян и цари краката му, колената му, и цари колената му.
Молиме те за Вили Стојанова, Господи, туморно образование на главата на панкреаса, стопи това образование. Амин. Душе на рака, болесни душе во името на Отца, Сина и Светия Дух, напусни телото на Виолета. Амин. Вън от дома й, вън от телото й, вън от душата и духа й. Отиви там, където Бог ти определил място. Молиме те за сестра Богина и нейната дъщеря Александра, която има демонично нападение. Освободи я от депресията. Молиме те за сестра Латинка. Господи, смили се за нея. Помилвай я, Господи, и цария. Сине Давидов, смили се над всички нас тук, които сме на това място. Вярваме, че ти си посред нас, Господи, и те молиме. Мини от глава на глава, да, от сърце на сърце. Амин. И царявай, и премахвай главоволия. Амин. И царявай очи. Да, Господи. И царявай уши. Амин. И царявай гърла. Да, Господи. И царявай панкреаси. Да, Отче. И царявай стоваси, черва. Амин. И царявай бели дробове. Алилуя. Царявай черни дробове. Слава на името. Царявай жлъчки. Да, Господи. Царявай генетали. Да, Господи. Царявай бъбреци. Амин. И царявай простати. Амин. И царявай, Господи, кости, стави. Да, Отче. Гръбнаци. Слава Тебе. Жили, мускули. Амин. И царявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти, царявай от душевни заболявания. Амин. Развързвай, освобождавай насилваните от лукавия. Да, Господи. Милост, Господи, за сестра Кристина, съвършено изцеление. Милост, Господи, мир и радост дай в душите им на сестра Розалия. Моля Те, чуй молитвите им за нейната братовчетка и за нейния съпруг. Молиме Те за брат Иван, съпругата му, за дъщеря му, за роднините му, Господи. Молиме Те за сестра Райна и нейните роднини, за сестра Мария и нейните роднини. Господи, ето, обажда се по телефона. За молиме Те за очите на сестрата, докосни я до очите, Господи. Махни това възпаление върху очите. Амин. Мило за брат Николай, Господи, и за неговите дъщери и съпругата му. Благослови това семейство. Амин. Милост, Господи, за Твоя народ. Милост за сестра Йоанна и за Кирил. Благослови. Амин. Трудай. Амин. Милост, Господи, за брат Панчо и неговия дом. За брат Тодор и неговата дъщеря и неговите роднини. Милост за сестра Йонка, за съвършено освобождение и царение на дух, душа и тяло. Амин. Милост, Господи, за Първолетка и Димитър, за Симеон. Амин. Чуй молитвите, Господи, на майка и чуй молитвите на църквата, пази ги от всяко зло. Амин. Милост, Господи, за сестрата Минушка и нейния дом. Пази ги, ръководи ги, помагай им. Милост за Димитър да си намери другарка на стара, Динка, внука. Благослови Божидар и съпругата му. Благослови всички Твои люди. Господи, помилвай ни. Ели. Ели. Къде е? А, отзад ли там? Да. Господи, молиме Те за сестра Ели. Тя се чувства самотно, отвърлена. Благослови нея и сестра й, и семейството на сестра й. Благослови сестра Ели, укрепи здравето и силите й. Амин. Молиме Те за подходяща работа. Алелуя. Да се намери подходяща работа, си изкарва прехраната. Амин. Но също Те молиме, Господи, да се намери другар в живота и да създаде християнско семейство. Амин. Господи, молиме Те за малката бойка, за голямата бойка, помилвай ги. Алелуя. Благослови ги, пази ги, молиме Те за брат Димитър Куличев. Амин. Укрепи здравето му, силите му. Амин. Благослови семейството му, дъщеря му, синовете му, внуците му. Господи, помилвай ги. Алелуя. Слава да бъде на името Ти.
Молиме те и за мојата сестра, укрепи здравето и Господи в староста й. Амин. Сети го вразуми, благослови внука й да се опомни, да се озакони и да създаде християнско семейство. Амин. И като благославя всички човеци, и мен накрая ме благослови Господи. Амин. Да мога да ходя, да пазя равновесие, Амин. Да говоря Твоето Слово, да се моля за болните, които не обаждат. Господи, помилвай ни. Молиме Те, спаси ни, помилвай ни, благослови домовете ни. Господи, спаси България. Опази България от този коронавирус, Господи. Измети го от територията на България. Смили се над народа ни. Помилвай нашите управници и вразумявай ги, Господи, да не летат едни срещу други, но да се замислят за вечния живот. Благослови пастирите, проповедници, свещеници, митрополити, патриарха на България. И сребелия му дроб и укрепи здравето му, Господи. Моля Те отново за Теменушка в болницата. Господи, хвани ръцете на лекарите, дръж ума им, мислите им, знанието им. Господи, да направят най-доброто за нея и да я върнат в семейството на брат Пантелей. Изцери я и помилвай я, Господи, и смили се над нея. Слава да бъде на името Ти. Отново Те молим за сестра Петка. Господи, изцери я и помилвай я. Ето тя, даде тия средства да се пръснат тия свидетелства, тия книги. Моля Те, Господи, благослови дъщеря и благослови зети, благослови внучетата й. Господи, помилвай ги. Амин. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святий и Дева Мария и стана човек. И бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святого, Господа и Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска,
апостолска църква, изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнем. За Никола, който е болен от детска церебрална паралитика. Покаяние на родителите. Не мисля, че се покаяваме. Така. За Мирослав в Германия. Значи виждам един мъж, който кара водни ски. И може пак да... Не знам. Да почне нещо да спортува. За да може да се раздвижва. Ами трябва. Дали той чувства болки, че има подобрение на показателите на кръста. За Етел. А, за Георги. С инсулта. Значи един лъв се разхожда. За кой? За Георги с инсулта. Да, Боже, един лъв се разхожда. А, Господ, да го сломи, това е лъв. Да го образи Господ и да го изцеля сутре. Според мен, така ми се дава, че ще има сила. Това е смисъл. За Етел, която иска да има дете, значи виждам едно малко момиченце се усмихва с панделка с бяла рокличка. Амин, дай Боже. За Вяра, която е в кома. Чувам тиктакане на часовник. Еми, има живот в нея, дай Боже да, да си стане и да си излезе. Тя е на Бълпочетка на Марко. Така, за Александър, който е, има проблем с захарта и с кръвното, виждам голям американски черен автомобил. Да не се нервира, защото кръвта се вдига, това за кръвта се вдига. За Вили Стоянова, която е с тумор на панкреаса, виждам една голяма, нали, казват златни рибки, ама тази риба е много голяма и плува в аквариум. Дай Боже да Господ даде пълна победа и тя да бъде свидетелка и да доведе и други душички за покаяне. Така, за Христина. Значи виждаме, че е вързана, ръцете и са вързани с бяло въже и някой я дърпа, но не виждам кой. Съвсем явно я дърпа. Господи, за Йоана и Кирил. Значи виждам голям американски оранжев училищен автобус. Може би трябва да бъде учителка, не знам. Щом е училищен автобус. Нещо да не е съследването, върху връзка с съследването на Кирил. С университета може. Не знам какво значи училище. Какво учи? Университет. Мял. Няма да е с специализация педагогическа. Не. Международно-комплически. Слухаваш. За тебе, брат Петре, виждам папата. Само, че ми се струва, че е Иван Павел II. Не е сегашния. Тук се зачетиха в едно писание. Не е наша работа да ги изтъдиме. Католиците. Но тук това писание е говорил за това. За тяхната вяра да не е основана на Божието слово в чистилище. Има един стих, където Исус казва, че един голям длъжник отиде при господаря си и понеже нямаше с кого да плати, се помоли господаря му плати дълга, но като излезна вънка, срещна един приятел, който му дължеше някакъв малък дълг и той го започна да го бие, да го предаде го на съдята, да го съди. Обаче докладваха на неговия господар и той го извика: „Лукави рабе ти,
на който ти платих такъв голям дълг, ти защо не плати на твоя приятел? Сега, върнете го във вашата таблица, него, жена му, децата му, докато изплатят последния квадрат. Това докато, нали, като ли се считат, че има един период, където човек може да си плати. Но ние вярваме, че не може да си платиме какво. Нема друга цена, освен кръвта на Исус. Кръвта на Исус е тая, която умилостивява Бога и тя е, която е, с която Той ни купува за себе си, за да ни оцени, усинови Неговия небесен Отец. И така ние, така вярваме, но не отричаме дали вярата на католици, те са наши брати и сестри, цялото Евангелие, те го вярват, цялата Библия. Сега има някои неща, които там, как се казваш това, че Святия Дух произлиза Филиокве. Филиокве. От Фили, от Син. Защото сам Господ Исус Христос казва. И ще ви изпрата Святия Дух, който от Отца изхожда. Исус ви го казва директно, нали? Не са го измисли православната църква. Който от Отца изхожда, нали? Ще ви го изпрати и той с вас ще бъде. И ние вярваме, че той е с нас. Но пък те на основание на това, че Исус духна върху апостолите и каза, приемете Святия Дух, те вярват, че това на основание на тия думи на Исус духна и каза, приемете Святия Дух, комуто простите греховете, простени са, комуто да дължите. Да, обаче не веднага отиде Святия Дух при тях, а на Петдесетница. Е, да, приемете Святия Дух, Дух на върхотеките, тогава от това вече си вас изключени. Не е наша работа, нали, да имам Павел II, да. Но аз за него имам откровение, нали, сън ми се даде, че два пъти, нали, аз го сънувам, ако облечем бели дрехи, казва, ние с тебе два пъти се срещнахме. Ние не сме срещали. Но когато него го простреляха, аз се молих за него. И нали това казвам, каквото и да правят с мен, аз казвам това, което съм чул. Нали съм Олександ, че Господ ми говори на сън и казвам, Господи, имат ли българските служби вина? Да. И отговора беше, имат. Имат. Ама не, верно, верно е, верно. Господ казва, че имат. Тогава се молих да остане жив. И после, като беше болен, нали, преди да си замине, журналистите питаха нашите такива митрополити и свещеници, пастири, ще се помолите ли за Йоан Павел II, те отговаряха, че не могат да се помолят, защото каноните не позволяват. Отговорът беше, каноните не ни позволяват. Обаче аз се молих, аз Господи, тия каноница ги измисля и човече, аз се моля за този човек, моля ти се, смири се над него, помилвай го, може да съм се молил в някое наше събрание. И тогава го царувах, че той ми каза, два пъти се срещнахме с теб. Така че няма нищо страшно, ако ние се помолим за католиците, или за протестантите, или за православните, или за нашия патриарх, или за митрополитите. Нищо страшно не е. Страшно е, когато ги хулиме, когато ги наричаме такива или някакви, пък те могат да не са такива. Защото официално на адвентистите да не ги говориме, но те са 100% сигурни, че всички папи са масони и те са антихристни. Или едва ли не антихристни, че от антихрист ще бъде папа. Не може да бъде от папите, защото антихрист ще бъде какъв? Еврей. Те няма да го приемат. Те няма да го приемат някакъв сегашния аржентинец. Къде ще го приемат? Няма да го приемат. Той трябва да бъде и от дановото, светиите казват, откровени дановото, коляно го няма.
защото отдавна от Авраам ще произлезе той, който е като змия, която хапе хората на пътя. Значи той ще бъде, кой е змията? Змията е Сатана. Така че не ги вервайте тия учители, папата е лично тази близка. Това не е вярно, това е лъжа. И така Господ да се смилява над нас. Нали аз съм видял, живяли са католици, например, макар че след това посланих, ти си католик, ти си католик. Ами не съм католик, бе, аз съм влизал в католиците. Един път или два пъти там при Монсеньор Тройко. В тая един път, дето е на Свети Йосиф. Тя е по източен обряд. А? Тя е по източен обряд, само е към папата е административно. Административно. Тя се е православна. Тя се е православна. Да. А другата не път сме ходили. Само ми хората си се молят. Молитви. За учени молитви. За Исус, за Сева Мария. За Сева Мария. Наши брати и сестрица. И затова заради една дума или за един период, да не сме. Ако искате, вземете от книгите. Ако искате, вземете от книгите. Има ли там още? А? Там има ли? Там и тук има. Една ми трябва. Само още една ми. Има още... Има още две неща. Да, а, има още. Извинаме това. Аз ще ти спаси за това се го. За това. Да бъде освободена България от COVID-19. Значи виждам маршируваща армия. И искам да ви призова да се молите, да бъде обявен молебен в България срещу коронавирус. Да бъде премахнат, да изчезне с вяра. И за Теменушка, за Теменушка. Понеже... Дай на това бе, на предпочетката. Понеже... Ще дадеш? Ето има вършно име. Понеже е помагала на пациенти и на нея ще й бъде помогнато. Слава на Боже. Бог да ви благослови. Амин. Сега, само Йоко искам да я питам, вярваш ли в почистилището? Не. Не. Мисля, аз не ги обинам тия, които те си на основание на неща, които те намират, и вие се казват, докато изплати. И т.е. като изплати, след това може да отиде. Или вярват ни още нещо, нали, говорихме по пъти, че преди Исус да дойде, всички човеки, и Авраам, и Мойсей, и всички са били... И Давид. И Давид, и всички са били в Ада. Всички до един. Но е имало две места. Едното се казва лоното на Авраам. Това лоно на Авраам са били вярващите, които са в лоното на Авраам. А другото са били нечестивите. И когато той, богаташа казва, прати Лазар да ми натопи с вода, това, че съм на голяма мъка, той му казва, не може чадо, защото между нас и вас има огромна пропаст. Взе огромна пропаст. Нито вие може да дойдете при нас, нито ние да отидеме при вас. Тогава го прати да каже на моите петима братя да внимават на живота си, да не дойдат тук. Да четат Мойсей и пророците. Не, не, те няма да повярват, ако четат Мойсей и пророците, но и перефразира с моите ми ги говоря. Но ако се върне някой от умрените, тогава ще повярват. И да се върне някой от умрените, ако не вярват на Мойсей и на пророците, пак не върне. Така и сега, дори да се върне някой, върна ли се някой от умрените? Ми върна се, Лазар се върна. Повярвах ли фарисеите? Не, търсех какво да го убият. Нали аз бех в... И го убиват. И го... И го убиват по-късно, да. Той загива мъченически.
на остров Кипър, там се ходи. Това как се казва? Лимасол? А? Не, не. Не бе на постите на светите. Има една дума. Мощи. Мощи. Да. Там са мощите на жена му и на него те са убити. А че не си ти на остров Кипър, той е на 70 км от брега на Израел. Той избегал там да се скрие и са го гонили да го убият. Е, нали дойде от този свет? Защо не го вярвам? Нема да повярвам. Те, на мене, нали, аз мога да кажа това, което когато бех отровен, нали, не знам какво отрова съм отровен, защото там първа работническа казаха, че не мога да открият това отрова. Вътре имам метали, не метали, не знам. Не са им разрешили да открият какво е. Защото, нали, и тогава, нали, мене потребаха тук в Подуевската, 50-та църква. Бех подаричал една сради, усетих, че ме потребаха в гърба. И като се прибавя вкъщи, на ризата ми имах една риза с синици такива. Бяло и сино, нали, на чертички сино и там две отворчета на 20 см едно от друго. И на потника същите отворчета и на потник имаше и малко кръв. Съчми са това? Съчми. И после тия от държавно сигурност ти ги показаха. Те са като такива, вика, като не са като пистолети, но е толкова големи са и натисна и със шнатър бам. Показаха Георги и Марко как са го ликвидирали. Не е шадър, вика, показаха инструмент. И тогава аз се прибрах, легнах, стана ми е лошо, посреда да повърна и нещо, излезнах от тялото и полетях нагоре. Полетях нагоре и като летях над, точно над Котевлянското шосе, оттам минах и полетях нагоре. Това, което съм помислил, това ви казвам, нали? Леле, ако тази сила, дето ме носи нагоре, престане да ме носи, ако падна на шосето, ще стана на кюфте. Това си мислял, мисълта. Отивам в някаква... Ама не разбираш, че си без тяло. Ама аз не разбирам. Аз се чудя какво става, къде летаме, кой ме носи, къде отивам. И отивам и кацам на някаква планета. И много хора кацат, идват от земята. Може би те ми даваха тук по тия томи ми ги прати. Засекли са, нали, когато мина човек по цялата земно дълго, отсичат и той едно след друго. Тък, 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 два на три, на един, два на три, постоянно умират. И идват тия хора. И тая планета се върти пред една стена. Такава стена, която е от единия край на хоризонта до другия край. И нагоре не се вижда, и надолу не се вижда, и натам, и натам. Това е стена. А тя върви тук така, примерно, и тая земя, тая планета се върти и всички тия хора, които са на нея, се сриват и падат надолу в някаква тъмна бездна. А там от насреща, както тя се върти, все едно като някакъв предпазител на тая земя, като че ли дори това нещо. А, като гребло? Като и едно такова разстояние, което беше на 23 см от стената. Самата тая стена е направена така, нали, може да стъпи тук. Да. Обаче никой от тия хора не стъпва. Всеки пада надолу и пищи. И аз, както съм тук на тая планета, скочих и застанах тук на това, на това разстояние. И стоя и гледам,
надолу какво става. И по едно време тая сила, която ме носи, отново ме понесе нагоре. По край стената нагоре, нагоре, нагоре. Предполагам, че това е първото небе, това е второто небе, това е тъкнаното море. И ме постави на едно море, което не се вижда края, но всекъде е стъкло. Стъклото е синьо-зелено. Прелива си синьо-зелено, синьо-зелено, така в такъв свет. И това стъкнено море се намира под престола на Бога, пред тронната зала. На тронната зала е над него. Значи това е второто небе, където говоря апостол Павел, че е заведен до трето. Стъкнаното море е второто и третото е тронната зала, горе в небето при Бога. Тук аз се помолих, Господи, върни ме обратно. Сетих се тук, като се намерих на стък, стъкнаното море. Иван, откровението на Анг пише за стъкнано море. Тук се е намерих. Господи, сестра ми не е повярвал, баща ми не е повярвал, роднините ми не са повярвал, моля ти да се върнем обратно. Обаче тази сила почна да действа нагоре, а по край мене минават от време на време по един човек. В завода работеше една жена художничка, но работеше бояджийка. Цялата беше се объртела в боя, нали? Войницваха електрокарите с жълта боя. А тя по професия беше художничка. Но докато другите бояджийки, бояджии, говорят, суват, викат, крещат, тя само работи и мълчи. Само работи и мълчи. Забелязвата дума не проговаря. Кротка, кротка, измирена жена. Тя мина по край мене, пени дрив и отиде горе на третото. И аз тогава започнах да се моля и казвам, върни ме, Господи. Тая сила почна да ме дига нагоре, аз се обърнах на ръце, така надолу стъкала. И върна на горска ръката. И викам, върни ме, Господи. И обратно. Обратно, по обратния път, над Ботевградското шосе и оп, на тая твой квартал там. И тогава беше Левски, но сега се го прекръстили Сухата река. Тогава бехме в квартал Левски, сега тя Левски го закарах там. Легам си на леглото и чувам тук един властен, ето тук на ухото глас. Дишай! Събудих се, бях една бучка лед, век и стино. Тодена беше, мисля през август, беше юли, август, лето. Ставах кошар да се разтривам, да се движа, да се разтрива и така. И ще се бъде. Ама това същия ден ли е било? Или не знаеш? Не, след няколко дни беше. А, след няколко. Сънувах сън, когато преди да си отида, че една голяма змия, че на гърма на 4-5 метра, и аз с някакво дърво успях да я убия, но я да прибиха така и доволен, че съм я убил, отивам да я видя и тя с последни сили напъна се и пам, знамен по ръката. Това е на сън? А, това е на сън. Вече сънувам след като обеха ме вече отрови, че кръвта е вече в мен. Нали, че тя си е... Отрова. А имаш един дедо Иван, брат Иван, той каза, понеже той мисли, че аз съм от разведката, не от цяло, че съм човек на държава, сигурно, вижте, но вика се те, са ти пратили мис от рова, вика, за да свич неорганизъмът ти с нея, да придобиеш имунитет и да ти използват като разузнават после и да те тровят капиталистите, да не могат да те отворят. Абе, всеки си фантазира нещо. Но, какво са нас тия хора, които аз разбрах, че са го направили? Дали, не може да е злото. И искам да, ето тя Сенка на Боримира, познава жена Владимир.
като ме виде в трамвая, вика Владимиров, и той оттам включил трамвая, ама като побегна, ама бега, това полковника, ами къде бегаш бе? Защо бега? Решила, че след промените ще търсиш възмездие. Идва възмездие. И така, за мен, и сега когато аз ви го разказвам на вас, нали хората, пастирите, ай, ти си видал видение, вика, никъде не се ходил. Ти си имал видено видение. А там много светлина ли имаше, там където отлетя нагоре, всичко беше светло си? Светлина, там видях нещо, което, нали, нали намерих се пред тронната зала. Там е светлина, сега това, което го говоря тук, нали, че тронната зала, цялата е от плато, няма никакво злато там. Това е духовно, това е духовно, не е цялата, цялото всичко това свети като слънце, като слънце свети. Сега Исус е в одеждите на православен свещеник, когато вечер в тия хубавите, славните одежди. Да. И той беше изправен. А докато, нали пише в това, този Дякон Степан, нали виждам, да, че стои, а ние казваме и седна от дясно на Бога. Исус се възнеси и седна от дясно на Бога. И това е писано. Обаче той стоеше. И затова, нали аз си го толкова, когато вижда Дякон Степан, той стои пред Бога и ходатайства за него и ходатайства и за мене. И сега тук за иконите, нали? Исус каза така с ръката си, показваме и каза, той има много хубави картини. И аз казах, Господи, какви картини имам, аз нямам картини. И тогава отдолу, под стъкненото море, нали, се чуха крясъци и викове. Радостни крясъци и викове. И този, който беше от левата страна на Бог Отец, а Бог Отец е само светлина, всичко е бяло. Всичко е бяло и всичко е светлина. Докато Исус е като свещеник. И този, който от левата страна каза, когато се усъмните в нещо, което Исус казва, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Връзката се прекъсва. Бесовете се радват, радват се, кикотат, крещат, викат, че аз не съм повярвал, че Исус казва, че аз имам картина. И като се събудих, се сещам, нали аз от дома имам една такава картина, Исус Христос в Гециманската градина, нали, на един камък, седи там и на този камък се намира в Гециманската градина и сега е там. Ние като минахме там с сестра ми, нали, хората си минават, а ние в планиничките ми и аз там на този камък като планиничик викам, Господи, тук ти си сложил ръцете и тук се молил на този камък. Такова помазание и ме изпълни ме сила там. Значи този камък е да изпитам, но си е там, той си стои от 2000 години. И тогава Бог Отец, който е като слънце светлина, отиде там некъде зад това, защото ще ви изгори. Нали, казват, не може да се докосне. Не може да видиш и затова според пастирите, как ще видиш Бог Отец? Мой, който го видиш, умре. Ама аз не съм с тялото си отишъл там. Всички ще го видим. Тялото ще умре, ако век отишъл там, ще изгора. И виждам само ръката му. А той всичко е в бело. Коса, нали, всичко е бело. Всичко цвети в белота. И виждам ръката му, че пише на тъгата. Понеже си приял приятелството на моя единороден и възлюбен, аз чета, понеже си приял приятелството на моя единороден и възлюбен син, който е твоя Господ и Спасител, обикнах те и ще ти помагам. Амин. Обикнах се и ще ти помагам.
и ми помага. Ето сега толкова пъти, нали, правят опит да ме троват, да ме не знам какво ме хранихат, да си изотопи ме хранихат и се чудят какво става. И той ми помага. Ама и аз минавам пред COVID и пред да, говеш това. Брохопневмония, болят ме краката, но това е, тялото е това, но пак моето кола не е там. А тялото ти беше като мумифицирано сигурно след 4 дни? Абе, бех като мумия, да, бех се изковал. Бех изтинал и изковал. Ама нямаше миризми такива работи на разложение. Не съм се разложил пак. Не, просто... Защото това е било сигурно за няколко минути там съм бил и съм се върнал. Ма ти нали каза след няколко дена? След няколко дена се застрелва. Живях това след като ме простреляха. Ага. След като ме простреляха, аз видях всичко това. Сънувах се, че ме ухапа една змия и тогава станах. А, и тогава. А, ясно. Да, това е само часове, това е да, само няколко часа и то беше през нощта. Да. И вечерта си лягам към 10 часа и съм към 3-4 часа. За тая дума. Тише! Да, и толкова за Исус е преди да умрял да го каже. Тише и той ще стане. И така, който вярва, вярва. Който вярва, дали не е задължително. Ами ще завършим, ама след това да дам на едно. Имаш ли по-отговори? Първо трябва да отговориш. А какво е списание? А? Списанието, кое е? Панчо, какво стана? Можа ли да влезеш? Да, да. Даде. Оставихте да помолихме се. О, добре. Аз се извинявам, за сестра Петка трябваше да донеса кърпички. Три за нея, за Зети и за детенце, което... Искаш ли ти дам кърпички? Ама не е хартиени. А, аз съм хартиен. Не е хартиен. Не, без хартиени. Без хартиени. Не хартиени. Не хартиени, не хартиени. Така че ще ни донеса за помазване. Утре, други ден, когато... Добре, ще ми забачи. Да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алелуя. С чедата ви. Благодаря ти, Господ. С църквата на Господ Иисус на това място. Амин. В град София, в цяла България. Амин. И в целия свят, от сега и до века. Амин. Господ с вас и с нас. И с тебе. Амин. И с тебе.